Първият български виртуален инфлуенсър Ахинора е на път да стане дигитален посланник на Варна в Европа. Съвсем наскоро атрактивната кибердама получи специална покана от Европарламента, за да представи своята визия в Брюксел. Как беше приета там? Разказва Емил Дамянов. Уважаеми дами и господа, поздравявам ви от цялото си сърце и ви благодаря за възможността да бъда част от тази важна дискусия. Ето по този начин започна речта на Ахинора в Брюксел, а поканата към нея от Европейския парламент никак не е случайна. Май месец беше предвидена тема за изкуственият интелект и как той влияе на авторските права. И именно поради тази причина получихме покана ние да участваме и да покажем нашия опит и нашия проект пред цяла Европа. А дебютът и на европейска сцена определено не остана незабелязан. Реакцията беше доста по-добра, отколкото ние очаквахме, особено когато започна и нейната реч. Ахинора представи и основните си цели – да помага на хората, като се включва в обществено значими каузи. Вярвам, че всеки човек, генериран от изкуствен интелект, като мен, може да използва ефективен и етичен инструмент за комуникация в подкрепа на доказани канали и инициативи. Нещо повече, тя е на път да се превърне и в първия дигитален посланник на град в света. Като нейната основна цел ще бъде да популяризира самия град и региона, както в национален, така и в международен аспект. Не е правено никъде в света и до този етап няма град, който да има подобна политика. В Европарламента Ахинора представи и дебютната си песен «Българка съм», а екипът, който стои зад нея, вече подготвя и следващия и музикален проект с кауза. Ще излезе съвсем скоро, може би до седмица, най-късно 2, но ще запазя в тайна темата и какво ще представлява тя. За новините на Нова, Емил Дамянов.